a melody in my head. Every day, Добре, да отварям и виното за на здравица. Да. Малиново. Да. И аз искам, добре. Вау, вау. Буквално това е толкова повече, отколкото очаквах. Това е първото коледно парти, което организираме с моите приятели и имахме доста грандиозна идея. Всеки от нас беше отговорен за нещо. Някои бяха отговорни за декорацията, други за храната, трети за стайлинга и като цяло имахме доста силно вдъхновение да направим нещо много готино. Започнахме да го организираме още през ноември и имахме Pinterest board с вдъхновение за това как точно искаме да изглежда. Направихме си супер вкусно меню, понеже голяма част от нас се занимават активно с готвене и храната беше основен фокус на събирането ни. Все пак, става въпрос за коледно парти. Така, хора, на мен ми се падна да направя сърмите с киселзеле и баницата с киселзеле. И аз много обичам киселзеле, много се вълнувам. Обаче никога не съм правила сърми до сега. И сега режа този голям прас. И просто си мисля как, ако не се получат, просто ще кажа голям прас. Ха-ха. Смейте се. Значи, на мен логиката ми, когато правя нещо за пръв път, е просто да си пусна някаква много хубава музика, да си танцувам и да си пея и да вярвам, че ще се получи. И то обикновено се получава. Така че да, мисля, че ще ни се получат тези сърми. Cada día es igual por mí. Chico del apartamento 512, efectivamente el corazón saltar. Necesito tus besitos cada noche y cada día. Dime, amorcito, que yo soy tu alegría. Не знам дали има някакъв правилен начин да завиваш сърми. Предполагам, че да. Писал баба ми обясняваше някаква специфична вратня. И реално аз в живота ми съм правила много сандвичи с тортила и много пъти съм завила тортила. И това ми беше много познато някакси да навивам плънка в нещо. И да, и вижте как изглеждат. Много се гордея с тях. Много са красивички. Зелен сок. Мисля, че едно от най-странните неща първи път, в който правих баница, беше когато разбрах всъщност колко много мазнина трябва да сложиш, за да стане вкусна баницата. Обаче, според мен, ако правим баница, трябва да правим баница. Някакси, ако е здравословна баница, просто нека да няма водим баница. Ами просто някаква здравословна зеленчукова кора. Много съм развълнена с тази баница. Мисля, че това ще е най-вкусната баница с киселзеле, която съм правила до сега. И просто нямам търпение. Дойде моментът да ви въведа в нашето многостепенно меню, което беше изцяло постно и преливащо от многобройни вкусове. Най-вече във всяка хапка усещах желанието и любовта, с което всичко беше сготвено. Наричам ни тази битка на здраве 101% на всеки един от нас и на пари поне по 10 000 на месец. И да сме все заедно и да се радваме на живота. Река си, че парите не трябва. Тази малка гъбка, която виждате тук, всъщност е една от най-редките гъби в България. Ядливи гъби. Да, тя е пълнена с крем от Делишу, боб и салвия и ще бъде полята обилно с вкусно гъбено грейви от смръчколи. Тази гъба, пропуснах да кажа в началото, се казва смръчкола. Най-доброто представяне. Браво! Хора, знаете ли, много съм щастлива, защото
Тези гъби ги търсих 2 години. И когато най-накрая ги намерих, успявам да ги споделя с толкова много хора, които обичам за първи път. Много е добро. Това просто е най-яката текстура. Вау! Мира, уникална е. Вау! Мара е 5-звезден ресторант. Абсолютно. Това е... Вау, това е толкова добро. Представи ни лука. Значи, това е пълнен лук с Beyond Meat, кедрови ядки, ориз, магданоз, домати и май това. Оле, за първ път ще ям пълнен лук. Вау! Много добре ухаем. Добре, да. Нямам търпение. Моя. Нали, сетивата ми направо сега. Много благо. Пепи, Уникално благо. Ау, край. Много е яко. Аз съм адски голям фен на самия лук, защото се карамелизира отгоре и прави... Моля, беби, какво е това? Така, значи хора, нашия зелник има просто кисело зеле и прас. That's all. Браво. Перфектна комбинация. Нямаме търпение. Аз съм много excited за него. Това ли беше наистина? Да, наистина. Никога не. Те са лако. И нещо горещо. Хилядите, той е такъв 40 годишен. Мале, уникално. Същана, Мале, толкова да обичам зелник. Пробвай това нещо. Малко една идея ми е соленичък, И на мен, да. но иначе е много вкусен. Разбирам защо, да. Така, значи, сърмите са толкова солени, защото зелето беше солено. Но реално го купих от една много сладка баба на пазара до нас. И това са първите сърми, които съм правила в живота си. Само да кажа. Браво! Благодаря. Но да, реално имат просто ориз, моркови, целина, прас и соев шницел. Мисля, че това време от годината наистина носи нещо вълшебно със себе си. Сякаш започваме да се усмихваме малко повече и да вярваме в чудесата около нас. Има нещо много приятно във всички тези лампички и коледни песни, признавам си. Това, което не харесвам, е колко много стрес може да има покрай тези празници. Цялата организация, планиране, готвене, чистене и купуване на малко излишни подаръци ме карат да си мисля колко е изместен фокуса от същественото. Например, в планирането на това празненство ни дойдоха големи идеи от типа на това да поръсим пода с слама, да имаме специално изделка на дървена подложка за шотове или пък като цяло да имаме шотове. Но в течение на обстоятелствата животът продължаваше да се случва активно при всеки един от нас и някои от забавните ни грандиозни идеи се наложи да отпаднат. Което от твоя страна донесе малко доза разочарование, но пък мисля, че си спомнихме, че същественото на този празник е просто да бъдем заедно. Аз пък искам само да кажа, че не знам дали защото не знаех 70% от нещата на това парти, които трябва да се случат. Или защото знаех, че просто няма да се случат, ама не защото си мисля, че сме несериозни или нещо такова, а просто защото знаех, че буквално ние само да си изготвим вкусно и да си запалим една свеж, буквално ще ни е достатъчно хубаво и че се едно... Да, така е. Да. И така, аз съм много благодарна за тази вечер. Точно така. Понякога наистина няма значение как изглежда нещо и дали имаш перфектната коледна елха или не. Според мен, по-важното е как се чувстваш, когато си заобиколен от своите хора. Тази радост да се погледнете в очите и да се смеете заедно. Мисля, че това е коледният дух за мен. Още една възможност да кажа обичам те, само че в различна обстановка и докато ядем сърми. И осъзнавам, че това, което показвам тук е поредното нещо, което изглежда добре в социалните мрежи. Но
Истината е, че красотата не е в украсата, а в хората около нас, които създават тази топлина в сърцата ни. В крайна сметка, най-ценното е усещането, което споделяме, когато сме заедно. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Приятели. Добре. Приятел. А този професионал. Аре бе, бъдете малко по-забавни, бе. Мелодия е мега забавна, виж. Тя полага всички усилия. Аз съм баш фан. Какво? Марая Керей е тъпа ли казва? Това беше най-голям. Това е нещо, защото си родена, не знам с коя си година, брат. Родена си след всичко, което се случва на тази планета. Аз съм между двойки, не знам какво да правя хора. Те май просто хареса да снимаш. Да. Това ли ги дете? Готино? Да. Купон, страхотен купон. Свърши тази игра и още една. Довиждане от Мики Маус и от целия клуб.